Să-i tinerate, să-i susemnesc o fiind.
Любезни брати и сестри, бързо мина съботния ден. Колко хубаво е, че можем да бъдем заедно и колко лошо е, че съботата свършва. Божият народ трябва да бъдем много благодарни и щастливи за това, че Бог ни е открил толкова важни събития, които ще се случат в краят на времето. Ако има нещо, за което Божият народ трябва да бъде благодарен, то е, че Бог не ни оставил в неведение за краят на времето. Бог тъй ни благословил, че да познаваме Неговата воля и Неговата истина съвършенно според както Бог ни е изявил в Божието Слово. И всеки от нас трябва да бъде тъй благословен в Бога, че онова, което Бог ни говори, трябва да ни засяга лично. Много пъти библейските истини са дадени лично за теб, лично за теб и лично за мен. Ние често пъти забравяме тези неща, говорим за някого други, го обаче не и нас. И Господ Бог казва, не, библейската истина е лично за тебе. Скъпи приятели, всяка дума, всяка библейска истина трябва да ни засяга лично, защото Библията казва, че Господ в милостта си даде Святия Дух и чрез Божията благодат ние получихме тези вести от небето, за да може всеки един от нас да се учи стъпка по стъпка да вървим напред. И тогава в Откровение, не знам дали ще ни бъде в полза и в услуга проекторът, но ще помоля да отворим Библията и там ще прочетем в Откровение първата глава, трети стих, един много познат текст за всички, които сме тук. Откровение първата глава, трети стих. Нека да прочетем какво е записано в Божието Слово. Скъпи приятели, там Господ Бог е оставил едно специално послание за всеки един от нас, който живее в края на времето. За всеки един от нас, който е търсач на истината и всеки, който ще мине не през равни пътеки и долини, а ще преминем през трудни и стръмни пътеки, но никога сами в живота ни. Защото Бог е обещал, че ще бъде с нас, ще ни помага, ще ни закриля, ще ни води. И Библията казва, че ще ни води в победително шествие. Нека да прочетем Откровение първата глава, четем третия стих. Чуйте какво казва Божието Слово. Ако може безжичния, благодаря. Блажен, който прочита и ония, които слушат думите на това пророчество и пазят написаното в него, защото, скъпи приятели, Божи светии, времето е близо. Не може да се отнася с библейската истина просто като роман, да четеш, да затвориш и да забравиш. Трябва да помниш. И когато искаш Бог да те води, трябва да помолиш Бог. Боже, понеже ти ще ми говориш днес, моля те, не ми отказвай на молитвата, помогни ми да запомня четеното. Колко можем да помним? Всяка сутрин в събота, брати и сестри, кой ще ни чете стихът за запаметяване? Стихът трябва да се запамети. Ама ние си го четем. Цяла седмица не сме успяли да научим два реда. Ама 7 дни не можахме да научим два реда. И ако питам днес някого, някой запомни ли стиха за запаметяване от урока, който беше сутринта? Чакай да го прочетем. Бог казва, блаженни, които четат, които слушат и които пазят написаното Божието Слово. Скъпи присъстващо, загалил съм темата си, само ако устоиш до край. Божият народ е призован да бъде силен във време на криза, да бъдем верни, когато всичко навън ще трепери и ще се притеснява. Божият народ ще знае какво следва, защото Божия дух ще ни информира, ще ни говори според Амос 7 глава. Та ли беше? Добре, според Амос 3 глава, 7 стих, ние ще знаем какво следва, защото Бог ще извести на слугите си пророците онова, което има да се случи и да дойде в краят на времето. Някои хора ме питат, пасторе, сега ли да бягаме по планините? Сега ли да бягаме по пещерите? Може ли някой да ми каже, сега ли? Кога? Да, брате. Когато се издаде смъртния указ, Божият народ трябва да напусне села и градове и да бяга
по високите места. Там някъде да се крием. И ако някой знае хубава пещера, моля, поканете ми и мен. Скъпи присъстващи, Откровение 6 глава 7 стих, Божието Слово продължава да ни говори. В едно от виденията, които Бог дава на Йоан, Йоан вижда нещо, което е много важно за нас и ни засяга много лично. Откровение 6 глава 7 стих. И когато отвори четвъртият печат, чух гласа на четвъртото живо същество, което казваше, дойди и виж. Приятели, кой може да устои, когато дойде това време? 17 стих. Чуйте какво споделя. 17 сега стих. Дойди и виж. Какво вижда? 17 стих. Защото е дошъл великият ден на неговият гняв и кой от нас и кой изобщо на земята ще може да устои пред Божият гняв? Скъпи присъстващи брати и сестри, когато Божият разрушителен гняв дойде, няма да има възможност никой да устои, ако той не се е хванал здраво за Божията ръка, ако не е записан в книгата на Агнеца, ако не е взел сериозното решение да се покая и кръсти, ако не е станал Божий син и дъщеря завинаги, кой ще може да устои? До сега всички са ни гонили нас, но сега думата я има вече не човек, а Бог. До сега хората са ни притеснявали, смущавали, закамвали са се, вероятно са ни преследвали, вероятно ще ни преследват, ние ще бягаме по планини, гори и пещери, но сега последната и тежка дума вече ще има Бог. Какво ли ще правят точно тези, които са се подигравали с хората, които сме в църквата? Мои брати и сестри, приятно ли ще ми бъде, когато видя, че някого от нас го бият? Как ще се чувстваш? Бият го за вярата му в Исус, бият го за убежденията му, които има, бият го за това, че е верен на Господи, не иска да измени на думата му. До сега хората обаче са си мислили, че те ще имат силата и властта, но онова сега, което Бог повдига против тях, ги плаши до смърт. Учени, всякакви професори нямат никакво обяснение какво да направят и какво се случва изобщо. И тези, които казват, и аз чета Библията, не само вие адвентистите четете Библията. И как я четеш, приятелю, през ред или между редовете? Много от тях ще застанат с отговорността, която ще носят, защото сега Господ Бог застава пред едно разбунтувало се човечество, пред един непокорен свят, който предпочита да греши и да върши непрекъснато на вашето не е угодно на Господа, само и само да угажда на себе си и да бъде подвластен на Сатана. Природните закони, които са били дадени в полза на човека, сега спират да работят в полза на човек. Природните закони. Приятели, много пъти съм се опитал да си представим какво се случва. Мине едно торнадо, мине един ураган, вече си имат имена и ураганите и всички там бури, които минават и все интересни хубави имена имат. Обаче Библията казва, като минат тези неща, хората се плашат от много малкото. Но онова, което Бог е приготвил в чашата на гневът, ще надмине всички онези неща, които можем да си ги представим дори в нашите най-богати фантазии. Ще надмине онова, което Господ Бог ще е приготвил в денят на гнева за онези, които са се подигравали с убежденията и вярата на другите. Сега, приятели, въздухът, който щедро ни е даден от Господа, вече го няма. Само още сега, като се сещам, които имате клаустрофобия, може ли да дишате още сега вече? Напроти се свиват гърдите. Хора, които задушават в тесни помещения. Някой от нас не може да се качат в асансьор, някой в кола, а Господ Бог ни предупреждава, че небето ще се свие като свитък. А щом се свие небето като свитък, кое небе е това? Първото небе. То е атмосферното небе. Въздух няма да има. Какво правим тогава? Колко време ще можеш да издържиш? Ще скараш помпичката и какво ще ти помогне? Какво ще направиме? Библията казва, ще бъде страшно време. И аз не мога да си представям
как до сега моите близки, които са били до мен, не съм им казал две приказки. Бог казва за тебе, не се бой. Ти ще издържаш. Ти ще бъдеш силен. И за теб това сякаш не се отнася. Няма да има въздуха, ти ще дишаш. А, как стават всички тези неща? Хората до тебе припадат, обаче Господ на теб ти обещал, че ще те пази. Понеже е сключил завет навярно с тебе. И тогава Откровение 3 глава 10 стих ни предупреждава. Понеже ще дойде време на изпит, да изпита цялата земя. Ти къде си в това време? Чуйте, 3 глава 10 стих, братето от апаратната. 3:10. 10 стих. Понеже си опазил моята заповед да търпиш, то аз ще опазя тебе във времето на изпитанието, което ще дойде върху цялата вселена, да изпита уния, които живеят по земята. Понеже ти си опазил. Много пъти си се мислил дали да се откажа от църквата или да не се откажа. Той брат те наскърбил, той те наскърбил. Срещам наскоро една сестра. Сестро, що не идваш на църква? Наскърбена съм. Направих една крачка по-близо до нея. Сигурна ли си? Не чак толкова. А защо не идваш повече от месец на църква? Защо не идваш? Защо дяволът ни кара да стоим далеч от Божието присъствие? Защо си мислим, че като стоим навън ще сме по-добре? Няма навън по-добро. Има добро единствено при Бога, защото при Бога има всичко с вечна стойност. Онова отвън е кратко, временно, не става, то е фалшиво. Те са заместители тези неща, които ги ползваме навън. Искаш да се радваш, удариш малко вино и ракия, 3-4 часа, мая ти главата, се чудиш как да се свестиш после и няма пак настроение. На вечерта пак ще искаш да пиеш, ама пак нямаш настроение. Господ казва, че това, което Бог дава, той е с вечна стойност. То те нахъсва толкова много от възхита, идва в сърцето ти, от това, че Господ е твой Бог. Приятели, колко сме опиянени, не знам, но знам, че въздуха ще свърши и тогава тежко и горко на хората, които са направили криво сметката си. Кой поддържа тези природни сили? 78% кислород, 21% азот и 21% кислород и 1% обогатени газове, които поддържат живота ни. И аз си представям, само ако малко, Бог забави нещо и не ни дава. Ама духнало е вятър, има малко така повече дъжд и Господ казва, айде, днес няма да им дам кислород, нямат нужда, и дъжд имат. Как ще живеем? Ама дойда торнадо, бури, урагани, кой поддържа въздуха ти? Защо не го издуха урагана? Кой поддържа всичко? Господ, той обещал да съм верен и Бог ти го дава. Само отношението ни, ние не го даваме това, което Бог иска от нас. До сега Бог е държал чрез силата си за човека тези природни закони. Господ ясно им е заповядал и Библията казва, понеже е силен и мощен във власт, нито едно тези неща не липсва. Но сега, вече природните закони застава срещу човека. Планини, скали ще летат във въздуха. Представете ли се да видим нашата планина Осогово? Как идва в квартал Изток? Съвсем сериозно. Библията казва, че това ще се случи. И ти виждаш планината. И тая планина ще трябва да кацне някъде. И това и махалата ще изчезне. И някои ще останат под. Какво ще се случи, приятели? Никой не си дава сметка, че това време ще дойде. Библията ни предупреждава, че тези неща ще се случат. Достатъчно обаче арогантното ни отношение сега ни кара да треперим от страх, понеже сме били арогантни. Кой е Бог? Къде е Бог? Няма Бог. Защо мислите, че има Бог? Сега си прехапваме езиците от страх. Сега съжаляваме за много неща и Библията казва Колосяни 1 глава 16-17 стих. Това, което можем да знаем за Бога, разбира се. Колосяни 1:16-17 стих. Понеже чрез Него бе създадено всичко, което е на небесата и на земята, видимото и невидимото, било престоли или господства, било началство или власти, всичко чрез Него бе създадено. И Той е преди всичко. И всичко чрез Него се сплотява. Скъпи приятели, чрез Него е било създадено всичко. Днес се появяват хора, които казват, че Той е творение, не творец.
Но ние знаем кой е Исус Христос, нашият Господар и Творец. Нито едно дърво не може да цъфти от само себе си, но никой не си дава сметка за това. Насади си едно дръвченце и то 30 години послушно на природните закони, които Бог дава, ражда непрекъснато един и същи плод и ти непрекъснато се наслаждаваш и казваш на съседите, вижте каква хубава джанка имам, вижте каква хубава джанка. И втора, и трета, и пета година, и шеста година, и десета, и петнайста, тя не се променя. Кой дава заповед да не се променя? Някой, който има власт и сила, и това е нашият Бог. Кой дава тези невероятни захари и минерали? Тази година беше сушава година. И имаме едни дръвчета, които за първа година раждат. Опитал съм се по една кофа да сипа вода, кога има, кога няма, кога слагам, кога не слагам. И сега, когато трябваше есента, вече дълбоката есен, добера ябълките, и сега, когато вкъщи е зъби, няма, а поне ренде има. И трябва да ядем. Казвам, Господи, че аз толкова вода не съм им сложил. Откъде толкова? Тези захари, тези минерали, откъде и кой го прави? И на съпругата ми казах, хубави са ни ябълките. И може и утре вечерта да ми изпече малко от тях. Така, скъпи присъстващи, Бог се е погрижил да ти даде всичко, от което имаш нужда. Но сега тези, които са били арогантни спрямо Божията воля, спрямо Неговото съществуване, съжаляват, защото са изпуснали тези моменти, когато трябваше да кажат, че има Бог, а те в гордостта си, поради своето величие. Хората на земята искат много да ги величаеш, да ги величаеш. Затова, когато търсиш някого, кого търсиш? Доктор. И ние доктор еди кой си, професор еди кой си. Сякаш човека име няма, обаче не титлата му. Много е важна титлата за някои хора. И аз спомня, говориме с един човек и той каза, моля, ако обичате, говорете ми с титлата ми. О, извинявам се. Скъпи присъстващи, кой ще устои? Планините ще се преместят и Божият гняв ще се излива на земята. И въпросът е зададен, кой ще устои? Откровение 7 глава, стих 1 до 4, Библията продължава да говори. Откровение 7 глава, от 1 до 4, Библията казва. След това видях 4 ангела, стоящи на 4 ъгъла на земята и държащи 4 земни ветрове, за да не духат никакъв вятър по земята, нито по морето, нито върху някое дърво. Втори стих. И видях друг ангел да се издига от изток, у когото беше печата на живият Бог. И той извика с висок глас към 4 ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето, и каза, не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печата върху челата на слугите на нашия Бог. Четвъртия стих. И чух числото на подпечатаните, от които един брат Милчо, 144 000 подпечатани от всичките племена на израелтяните. Просто се шегувах, защото с него си имаме такава шега, че той е 143-я. Скъпи приятели, чух числото на подпечатаните. Бог ни предупреждава, че това, което ще се случи, ще устоят само запечатаните, които ще получат Божият печат. Мои брати и сестри, кога ще се случи това? Кога ще се случат тези съдби от Откровение 7 глава? Колко печата вижда Йоан? Вижда 7 печата, които са толкова важни за всички земни жители, че сега е времето на изпълнението на тези важни истини от книгата Откровение. Те говорят за специалната ни подготовка за краят на времето. Всичко, което Господ остави в Библията, има цел да подготви народа си за това време, което предстои да се случи. Запечатването е преди краят на времето. В момента, скъпи мои брати и сестри, ангели Божи обикалят наляво и дясно. Търсят Божиите слуги. Кои ли са те? И слагат печат. Не искам да говоря толкова дълбоко за печата, но всички знаем какво представлява печата. Символ на собственост и принадлежност. На легитимност. И ако те питат, кой си ти? Моля, помогнете ми, кой съм аз? Аз съм човек. Но ако ме питат, чий си?
Е, можеш ли да кажеш, Божии съм? Сигурни ли сме? Божии ли сме или не сме? Кои са Божиите? Защото много църкви има в света и всички ще претендират с това, ние сме Божиите. Много хора ще има, но те имат специален белег. Кой беше техният белег? Айде, помогнете ми с Библията сега. Езекиил, 20 глава, 12 и 20 стих. Библията казва, дадох ви знак да бъде между мен и вас, да познаете, че аз съм Господ, вашият Бог, който ви освещавам. Освещавайте още и съботите ми и нека бъдат знак между мен и вас, за да познаете, че аз съм Господ, вашият Бог. Скъпи присъстващи, следователно хората, които не приемат на сериозно съботната заповед от Божия закон, те ще бъдат хората, които ще бъдат пресяти. Тези хора, които се отнасят небрежно спрямо Божието изискване за съботата, ще бъдат пресяти, защото те са се подигравали на Божието, така казва Господ. Има го в Библията, но не го зачитат много хора. Много хора казват, ама чакайте, и ние на Исус се молим. Едно е да се молиш, друго е да вършиш волята му. И Исус каза, аз дойдох тук, за да върша волята на този, който ме е изпратил. Ти защо си тук? Да върша волята на този, който ме е изкупил. Затова сме тук. Да вършиш Божията воля. Не, али вършиш? Забрави и за запечатване, забрави и за небе. И аз моля Бога, Господи, ако някъде виждаш, че се препъват нозете ми, ако виждаш, че умът ми препуска по долини и гори, през неприятни неща и остават в мен мисли, които не са добри, моля те, махни всяко зло. И ако днес ще ме запечаташ, моля те, не ме отминавай. Нека твоите ангели, Господ каза, как да те отмина? Как да стоя до тебе, когато трябва да види нещо? Нещо, което ще говори, че ти си негова собственост. Запечатването е преди края. Скъпи приятели, знаете ли от кога ние живеем във времето на края? От 1844 година ние знаем, че е времето на края. От тогава църквата ни трябва да бъде внимателна, защото ангели Божии обикалят, за да сложат печат на одобрение или на неодобрение. Винаги моля Господа, Боже, нали няма да подминеш мен и моя дом? Нали няма да подминеш моята църква? И днес се молих за моята църква. Татко, казах, моля те, дай им наслада в съботния ден, да се радват моите сестри и братя, моля те, спести им сълзите днес, моля те. И вярвам, че Господ е давал благословение на много от вас. Господ ни предупреждава, че всеки поданик на небето ще бъде преди това запечатан, защото той ще носи белезите на Христовият характер в себе си. Кротък, смирен, добър човек, внимателен, не груб, не нехален, не според онова, което често пъти ние правиме, нахалстваме и особено се държим арогантно спрямо другите. Времето на запечатването е днес, приятели, и Бог наблюдава. Какво се занимава умът ти? Качих се горе в пастирската стая и рая да пуснем една проповед, бе, така, аз обичам да слушам проповед и малко да дремне умът ми, да почивам. Откъде дойде тая касета? Бе, знам, че всичко ми е духовно там, всичко е проповеди. Нищо лично към тия хора, да са живи и здрави, Джемаил ли е, читата ли е, като почнаха да извиват. Казвам, изключи това. Къде дойде това нещо? О, дявол е майстор. Той знае, че мене няма да ме дърпат цигарите, защото аз не съм бил от тези, които са пушили. Той няма да ме дърпа с алкохол, защото никой не съм пил. Ама знае, че съм свирил. Бил съм музикант. И, чакай да слушам малко. Чакай. Няма нищо още. Ще го изключиме. То минат 5 минути. Още малко. Дявол е майстор да те хване в слабостта ти. Той знае къде си слаб.
и след това да се подиграе с тебе. Но благодаря на Бога. На секундата казах, спри! Изключихме го. От някъде дойде сина ми. Същата касета, штрак. Още веднъж! Спри! Спряхме го. Благодарим на Бога. Всеки поданик на небето ще бъде преди това запечатан. Ако точно в този момент трябваше да мине ангела, чакай да съм запечатан или не. Бог не гледа момента. Бог гледа изобщо живота ти. Много пъти ние определяме всичко на момента, но не момента. Момента може да бъде дори пагубен. Някой път може да се съблазниш да паднеш. Бог обаче ще види дали ще се изправиш. И Адам падна. Но Адам се изправи. Ти ще се изправиш ли, братко мой и сестра моя? Фалшивите учения ще доведат някои хора до отделяне от истината. Точно заедно с това запечатване ще мине и фалшивото учение. А сега да видим кой на кого ще повярва. Да се чудиш на кого да вярваш. И този е пастор, и другия пастор. Единия говори така, другият инак. Какво правиме точно? В тези моменти, когато не знаем на кого да вярваме, кой от Бога говори, кой не говори. Този цитира Библията, другия цитира Библията. Той казва стих, другия казва стих. Приятели, всички църкви говорят стихове. Но Библията категорично казва, че тези стихове трябва да защитават истината, а не човешките тези, не човешките виждания и човешките учения. Ние трябва да се пазим, защото Сатана изпрати свои хора в редиците на църквата. Знаете ли, че между нас има хора, които Сатана лично ги е изпратил? Ако ги знам, кои са... Не ги знам. Да не би пък да съм аз? Не знаеш? О, де знаеш? Не знаеш кой е изпратен от Сатана? И сестра Вайт казва, Божият народ трябва да бъде много внимателен, защото в редиците на Божият народ има агенти, изпратени от Сатана. И те никога добро няма да ти говорят. Обаче те са страшно влиятелни хора. Със своят фалш, със своят фалшив език и със своите фалшиви теории и философия умеят да завличат след себе си хора. И дявола ще завлече някои хора от църквата. И те ще познаят други учения. Ние ще им кажем, братя, не дейте бе, моля ви се. Не, вие сте Вавилон. Ще излязат да отидат от Вавилонта в Египет. И след това ще се видят от чудо, ама като дойде Господ. Но в това време мнозина ще бъдат завлечени. Деяние 20 глава, 30 стих. Деяние 20, 30 Библията казва. Деяние на апостолите, 20 глава, 30 стих. Братя, в Новия Завет, Деяние на апостолите, Новия Завет с червеното, братя, надолу давайте смело. Благодаря. Ето тук. 20 глава. 30 стих. 30. И от сами вас ще се издигнат човеци, които ще говорят извратено, та ще отвличат ученици след себе си. Библията ни предупреждава, че в края на времето, преди запечатването, какво ще се случи? Някои ще бъдат изкарани от църквата. Някои ще лъжат хората и за съжаление много от нас ще се подведат. Ще чуят невероятно слово, но не истинско. Защото те не са познали истината, а са слушали човешки измами. Много от нас ще се подадат на дяволските агенти и ще бъдат жестоко настроени към истината. Те ще бъдат врагове на църквата. Знаете ли, че нас няма да ни гони толкова света, колкото хората от църквата ще ни гонят? Мнозина ще тръгнат след измамни бесове и фалшиви учения. Скоро един брат ми говори, братко, слушал ли си за база 51? И какво има в тая база, бе, брат? Хванаха извънземни. И един човек говори с него. И извънземният отговаря. И вижте какво го пита. Как сме създадени ние? Извънземния казва, и да ви кажа, вие няма да може да разберете. Бре. А Господ каза как сме. Бог каза, и ние разбрахме, че ние сме дело на Божията ръка. Обаче сега интернет гори. База 51, база 51. Вече извънземните говорят. И добре,
Какво е това, това? Вие не може да разбирате. Вие сте толкова тъпи и глупави, че нищо не разбирате. Какво да ви обясняваме ние извънземните? Скъпи приятели, само че Господ се наел да ни обяснява. Който чете, който слуша и който изпълнява, блажен ще бъде. Дяволът обаче ще ни занимава с такива бази и ние ще се чудим на къде да се хванем. Откровение 22.11, бърз прочит, защото времето ни вече ни подгони доста. 22.11, Библията казва, 11 стих. 22.11. Който върши неправда, нека върши занапред неправда. И който е нечист, нека бъде занапред нечист. И праведният, нека върши занапред правда. И светият, нека бъде занапред свет. Скъпи присъстващи, това време е на запечатването. Днес, който приеме, приеме. Който пропуска, пропуснал е. И излезе ли ходатаят ни от светилището? Вече няма как и да се покаеш, и да плачеш. И Библията казва, горко ти. Затова днес е спасителният ден. Днес можеш да направиш избора си. Не утре, сега. Да му кажеш, татко, ти ме познаваш добре. Толкова неща се борят с мен и аз с тях. Направи ме победител, моля те. И Бог ще ти помогне. Не можеш да купиш живот, дворци, замъци, коли и тичаме, а времето не спира. То идва без да се бави. Моя син днеска ми каза, татко, наблюдавам те на амвона. Вече остаря. И аз казах, верно ли бе? Рая, верно ли се старял? Така с мъжът ти, виждаш ли го? Верно бе, Бисере, бе. Скъпи приятели, аз благодаря на Бога, че остарявам. Защото когато ми върне Бог младостта, ще бъде страшна радост. И Библията ни каза, че Господ ще ни върне радостта. Обаче трябва да ви кажа, че днеска минавам на огледалото. Абе, защо, старе? Защото Господ е казал, че времето бързо ще отлети, брати и сестри, бързо ще отлети и никой няма да може да спре времето. И само си гледаме някой път снимките, издишаме, нали се чудиме как това време мина, ама никой не може да ни го върне. Не е страшно, ако мине времето и ти остаряваш. Страшно, ако мине времето и ти не повярваш в Господа. Ако не се смириш, ако не направиш Господ твое прибежище. Днес си поканен, после няма как да се случи. Сега е времето и никак не бива да изпускаме това време. Запечатаните са пред Христос и днес Христос казва, прощават ти се греховете преди да излезе от светилището. В момента Христос чака, моля ви се, молете се, изповядайте всеки грях. И ако го направите още днес, Бог ще ти каже, простено ти е. Ако не го правите, може да излезе Христос от светилището и после няма кой да прощава. Няма кой да чува молитвата ни. След знаменията в слънцето, луната и звездите предхождат Христовото завръщане. Запечатването е започнало и сега Библията казва, скоро ще приключи. Колко време? Не зная. Но знаете ли, вече учените се побъркаха. Нищо лично. Побъркаха се от това да се чудят какво да изобретат и да измислят. Ускоряват частици. В момента се опитват да създават различни гени. Да съчетават в един човек абсолютно също копие на мен. Само че с ум на Айнщайн. С още какви ли не неща, невероятни. И Господ ще ги спре. Бъркайки в Божията творческа сила и опитвайки се да правят това, което Бог прави, Бог няма да позволи. И Бог ще ги спре скоро. Запечатването е започнало, приятели, и Библията ни казва във 2 Тимотей 3 глава стих 1 до 5. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилени времена, хората ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокори, надути, буйни, без семейна обич. Има ли някой, който да не се е познал там? Има ли някой, който каза, аз не съм в този списък? Приятели, трябва да си признаем, че цялата църква сме там.
И ако има за някого, който Бог да говори, че хората ще бъдат, не е далеч, църквата е тук, ето ни, какви сме ние. Надути, буйни, горди, себелюбиви, надменни, хулители, без семейна обич. Скъпи приятели, неблагодарни, благодаря също. Дали сме там необуздани, невъздържани, без семейна обич? Докато се занимаваме с суетата, ние ще пропуснем веста на третият ангел. По времето на гоненията, скъпи приятели, по време на гоненията, когато ще започне страшното гонение, тогава веста се превръща в висок вик. Когато започнат гоненията, тогава вече започва веста на високият вик. И Божият народ, който е трябвало да върши онова, което Бог иска от тях, сега проповядват, но другите, които са били глухи, си остават и занапред глухи. Днес, скъпи присъстващи, е много опасно, ако църквата вече е затворила ушите си. Без семейна обич, време в което ще живеем. Семейство не се обичат, не се зачитат, синове, дъщери, майки, бащи, снахи, никой с никого не иска да общува, никой на никого изобщо не го интересува какво му се случва. И това време е сега. Една депутатка е говорила против от свой колег от трибуната и казала: ако ти си мой мъж, ще ти сложа отрова да пиеш. Спокойно депутата е слушал, записал си какво говори против него, излязал и казал: уважаема госпожо, ако ти беше моя жена, щях да изпия отровата до край. Ние трябва да бъдем много мъдри. Ние трябва да сме много внимателни. В хармония ли сме с истината или не? Дали противоречим някъде на Божията воля, точно преди времето, когато Бог ще каже: запечатайте моите слуги. Ангелите са задържани да не допускат онези страшни природни бедствия, очите края на земята, докато ти и аз бъдем запечатани. Те са задържали тези ветрове, задържали са тези урагани да не се повдигат срещу нас, а ние изпускаме всичкото благодатно време, което Господ Бог ни дава днес. Изпускам малко стихове, защото времето ни подгони. Може да ги запишете Исаия 11 глава 12 стих. Ветровете в Библията са войни и размирици. Бог задържа тези неща, докато се сложи печат на Божият народ. Даниил 7 глава стих 1 до 3, 17 стих говори, че времето на това, за което Библията ни говори, ще дойде със страхотна сила. Повърхностите християни ще се отрекат от вярата, когато Божия закон бъде направен невалиден. Щом се говори за Божия закон, че всички говорят невалиден, не ти трябва, не може да се изпълнява, времето на пресяването е дошло и се пази да не би и ти да се подведеш. За Кюстендилската църква това дойде 2010 година, 2011, когато всички говориха: Божия закон не ни трябва, невалиден. Моля, моля, опитай се да отидеш на небето без Божия закон и ще видиш небето само на картичка. Библията каза, че верните на Господа Бога, верните на Божия закон, слушайки Божията воля, изпълнявайки Неговото намерение и воля, те ще бъдат тези, които ще бъдат наследници на вечността. Щом се отнасят хората повърхностно и отхвърлят Божия закон, времето е дошло. Светът се е изродил и днес Бог още задържа тези ветрове. Защо ли? Матей 24:14. Кой не го знае този текст? А това боговестие на царството ще бъде проповядвано. Е, скъпа църкво, съжалявам, че всички спим. Днес оставихме мисионската група. Знаете ли колко бабички останаха? Сигурно 7-8 бабички, а другите ги нямаше, хитруват. Излезте си, бързайте, отидете си в домовете, но никой няма да отидете на небето, защото гледате несериозно на онова, което Бог ви е натоварил, на онова, което Бог иска от вас, на онова, което сме призовани като народ. Много хора, които нищо не знаят за Христос и боговестието, трябва да чуят, и Бог те праща, отиди.
отиди и направи нещо за тези хора, да чуят нещо. Ако Бог не би задържал края, колко от нас биха погинали завинаги? Ако беше дошъл Господ само преди два месеца, кои хора идвате от два месеца на църква? От втори месец вече идвате на църква. Кои? Има ли такива? Моля, има. Нищо. Разбирам, че се притеснявате. Кои идвате от една година в нашата църква? Добре, видях. Кои идвате от пет години? От пет години. Кръстени няма ли бе? Не, благодаря. Ако Бог беше дошъл преди това, по-рано, какво ли щеше да се случи с нас? Откровение 7 глава, 2 и 3 стих, бърз прочит. Ето какво споделя Божието Слово. 2 и 3 стих четем. И видях друг ангел да се издига от изток, когато беше печата на живият Бог. И той извика с висок глас към четирите ангела, на които бе дадено да повредят земята, морето, и каза: не повреждайте земята, нито морето, нито дърветата, преди да ударим печата върху челата на слугите на живият Бог. Скъпи приятели, Божият печат е даден за всеки. Бог много иска да сложи печат на челото ти, на мен и на теб. Дали ти искаш това? Бог на сила няма да го сложи. Бог няма да те насилва да ти каже, приемаш ли? Бог ще види дали ти искаш, и тогава всеки, който е пренебрегвал светлината, ще бъде подпечатан с друг белег. Днес още никой не го е приел, белега на звяра. Той ще дойде, когато ще се иска чрез закон послушание. Сега другите църкви имат още благодатно време, и ние. Но дойде ли времето, когато ще се иска налагане на неделният указ, тогава вече приключва всичко за нас. Белегът, щом бъде изискан от папството, тогава тези, които доброволно се подчинят и приемат папството над Библията, ще бъдат пресяти. Колко църкви ще бъдат? Колко църкви, за съжаление, ще се подведат? Евреи 8 глава от 8 до 12. Библията ни казва, Евреи 8 глава от 8 до 12. А напротив, когато порицава израелтяни, казва: ето идат дни, казва Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет, не такъв какъвто направих с бащите им в денят, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа из египетската земя, защото те не устояха в завета ми и аз ги оставих, казва Господ. 12 стих. Защото ето заветът, който ще направя с Израилевия дом след ония дни, казва Господ. Ще положа законите си в ума им, ще ги напиша в сърцата им, а аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мои люди. Приятели, брати и сестри, за да спеста малко от време, дали Господ вече е запечатал Божия закон в сърцето? Дали е станало част от теб или не? Знаете ли какво е да имаш Божия закон в сърцето си? Да си се научил да обичаш хората. Защото законът Божий не може да се изпълнява без любов. И затова Библията казва: който люби, е изпълнител на закона. Да обичаш. Никога да не повреждаш на хората. Никога да не му крадеш нещо, що е негово. Някой път дявола иска от нас да се върне старото в нас. Видиш някой химикал. Вземи го. Как ще го вземеш? То не е твое. Абе, нищо се е, някой го остави химикал. Колко струва химикалчето? 25 стотинки. Обаче Господ наблюдава и пише: моя син не се е научил. Дотидеш да кажеш на дякона: брате, някой си изгуби химикала. Брате, намерих това. Брате, намерих шоколад. Дели това пък да го намериме. И опаковката няма да остане. Но Бог те проверява. Знаете ли колко пъти намираме неща в църквата и Господ проверява? А сега да те видя, ти какво ще правиш? Проверява и тоя дякон, и тоя дякон, и тоя, и тоя, тоя, и пастора, и чистача на църквата. И Бог ни проверява. Помня едно семейство, изгубили, не помня точно, пръстен ли беше, обици златни, и идват хората неспокойни: пасторе, моля те, братя, дайте да търсим. Търсиме, търсиме, чистача. Намерил ли си? Не съм, братя. Хората може би се съмняваха в нас. Господи, моля те, покажи им, че църквата, хората ни в църквата, никога няма да пипат. Дори и милион пари да им дадат, няма да пипат. Дали е така? Аз вярвам на моите брати и сестри, че като видят, те ще кажат: братко, изгубени си.
За 300 лева да продам спасението си. Защо ми е? За 500 или 5000? Бог ще ми даде. Бог, когато те опита и си му верен, повярвай ми, двойно ще даде. Но първо ще минеш през изпита. И помня, търсихме с фенери, с какво ли не търсих? Братко, няма. Некой ги е вземал, тук ги оставихме, тук. Не, няма, разберете, ако бяха в църквата, моите братки, кръстените особено, щяха да ми се обадат. Няма как да са били тук. Не, не. Както и да е, аз живея с огрезения, хората се чудят сега, защо църквата и по едно време идва човека, тича. Ама на утрешния ден. Брат ми, намерихме ги. Повярвайте ми, на просто дена вода върху мене. О, Боже, благодаря ти, народът ти е верен, не е пипал тези неща. Но и в мен се бореха, дали някой не ги е взел. Дали някой не е пипал, дали някой не се е изкушил сега, дали някой, дали. Но Библията казва, който стои до край. Ние с нас трябва да носим подобието на Христовият характер. Никой не може да отрече, че ние сме Христови, ако живеем като Христос. Не само съботата, но благостта на Христос в теб. Не само външното, но вътрешното. Ние често пъти демонстрация правиме на християнство. А Бог казва, отвътре какъв си станал, бе, брат? Какъв си станал като човек отвътре? Благостта на Христос в нас. Съботата е външната ни страна. Но Бог най-много ще погледне навътре какво се случва в тебе. Ефесяни 4.30, завършваме с този стих. Ето какво споделя Ефесяни 4.30. И не оскърбявайте Светият Божий Дух, когато сте запечатани за денят на изкуплението. Святият Дух пренася закона от плочите в сърцето ни. Оттам влизат в нас и ние ставаме добри хора. И когато те карат да правиш неща, които не са угодни на Господа, ти нямаш сила да вършиш нечест и неправда. И някой път ти викат, абе ти глупав ли си? Ти изобщо изостанал ли си? Съвременната дума, извинявам се много, че ползвам уличния език. Ти задръстен ли си? Абе, не знам колко съм задръстен, ама съм разумен. И Библията казва, че трябва да внимаваш, защото сега е времето на запечатването. Той може да си позволи, ти не. Той може да иска, ти внимавай. Той може да се отпусне, ти нямаш право. И Божият народ трябва да устоим. Който устои до край. Святия Дух ни помага толкова много да обичаме Божия закон, че ние предпочитаме да умрем, отколкото да съгрешим. Когато ме извикаха в полицията, бяха ме откраднали от село едни неща. Кои хора от твоята църква са дошли да работят? Аз казах, много хора минаха. В кого се съмняваш? Аз, пастор, да се съмнявам в моите братия? Казвам, не. Не казвам, моите хора не крадат, те са адвентисти. Абе, казвам, много хора идват при нас и казват, че са адвентисти, ама казват, са в затвора в момента. Аз казвам, те не са братия. Явно са приятели. Защото по наръчник, ако някой от нас влезе в затвора, трябва да го изключим от църквата. Казвам, някои се представят, че са. Казвам, те се представят. Но аз ви говоря за истински хора, за истински брати и сестри, истински адвентисти, които живеят с идеята, че скоро ще отидат на небето. Те ще носят Божият печат на одобрение. Те ще бъдат силни да побеждават в края на времето. Изпълнени със Святия Дух. Да бъдеш изпълнен със Святия Дух означава да живееш в пълно послушание спрямо Божията воля и никак да не вървиш против Него. Дали твоето сърце е променено? Ако е, ще бъдеш запечатан. Дано достоим до край. Амин. Нека благодарим на Бога и след това на пастора. Сега ще слушаме една песен.
Замолени сме да в нашите молитви да сложим Микаела, защото утре предстои операция. Нека църквата да се изправи, за да се помолим накрая. Святи Господи, благодарим Ти, че си ни дал правото да бъдем в Твоя молитвен дом. Моля Те, Господи, да ни простиш, защото сме грешни и недостойни, Господи, да носим името Ти. Моля Те, Господи, премахни от нас онези неща, които не са угодни на Теб. Моля Те, Господи, истински да посветим живота си, както Ти си го направил в Голгота. Моля Те, Святи Господи, да Ти бъдем верни с искрени сърца, да слушим и да търсим общението с Теб, Господи. В името на Христос. Амин.